Здравейте на всички, благодаря ви, че дойдохте. Аз не очаквах, че на първото ни събитие ще дойдат чак толкова много хора. Записаха се над 150 човека, в момента тук мисля, че сме 120 човека, което е наистина много невероятно и аз искам да ви благодаря в началото за това, че отделихте времето си във вторник да дойдете. Да ви се представим. Първо, аз съм Калян Анастасов, двамата с Дари сме ученици от 12 клас, като имаме доста опит, нали, някои ще кажат как ученици ще създават нещо такова. Двамата имаме доста опит в правенето на общности, в организирането на събития, хакатони. Дари той ще представи малко повече за себе си след това, но да, малко за мен. Аз съм Калян, на 19 години, занимавам се с изкуствен интелект, част съм от екипа на AI Engineer Foundation Europe, където организираме ежеседмични събития по изкуствен интелект. Също съм ученик в ТУЕС от 12 клас и да. Здравейте от мен, аз съм Дари Топузов. Като цяло аз съм се занимавал вече 2-3 години с Quantum Computing, като Калян от ТУЕС. Заедно организирахме HackTUES и TUES Fest миналата година, където това са хакатона на ТУЕС, където имаше над 500 участника, както и след това TUES Fest Деня на отворените врати с над 4000 посетители. И оттам горе-долу ни тръгнаха повече познанията по организиране на различни събития. А за Quantum Computing като цяло потръгна малко като хоби и се продължи, докато в крайна сметка тази година, т.е. миналата година, получих и президентската награда точно за създаване на квантов симулатор и така нататък. И заради това именно с Калян, след една лекция, където ни бяха поканили да бъдем, си говорим, окей, той има толкова много хора, които им е интересно Quantum Computing, искат да разберат повече, но не знаят откъде да продължат да научат повече или да намерят хора, които също се занимават с това. В крайна сметка казахме, защо ние да не направим и ето ни тук всички. Така че искам да ви благодаря на вас и аплодирайте себе си сега, моля. А защо го правим цялото нещо? Много хора са ми казвали, че са чували различни неща за квантовите компютри, за квантовите технологии, как те ще променят изцяло света, обаче не знаят нищо. Ние, поне аз Дари не така но поне и аз бях на същото ниво преди една година. Тогава Дари ми каза да ти покажа различни неща, на мен ми стана интересно и аз почнах да се занимавам и да гледам повече видеа и решихме да направим тази общност. Целта е, нали, повечето хора от вас сигурно за първи път ще се докоснат до сферата. Това е перфектно, защото е един много добър старт. Ще дадем основите на Quantum Computing, как да разберете по най-добър начин и целта е за напред, всеки един месец да организираме големи събития като това, на което хората да почнат да разбират повече от квантови компютри, да си помагат взаимно един на друг, защото знаем, че всеки разбира от нещо различно. И това е най-доброто, защото може да се допълваме. Един разбира повече от физика, от квантова механика, от математика дори, друг разбира от софтуерно инженерство, а третия предприемач. И цялото нещо се допълва, защото в бъдеще искаме България да стане много напред в картата на Deep Tech технологиите и квантовите технологии като цяло. Така че като цяло може да ни помните като един моста между всички, които се занимават в тази сфера и не, бизнеса, технологиите, науката. Така че сега малко повече Калян ще каже и за нашите партньори. Да, като цялото нещо го направихме за много кратко време и нямаше да бъде възможно без помощта на партньорите ни. Искаме да благодарим на София Тех Парк. Те са... Аплодисменти, моля! И искам да покана на сцената господин Тодор Младенов, който да ви приветства и да... Да, изпълнителен директор на София Тех Парк. Благодаря, Калян, благодаря, Дари. Без да отнемам от енергията и времето на това страхотно събитие, искам наистина да поздравя всички, които са тази вечер в залата, за да подкрепиме енергията на тези две момчета и още няколко от техните съученици, които може би не ги виждаме, но също са част от цялата тази организация. За мен и моя екип е удоволствие и не ни отне никакво време, за да можем да се решим да подкрепим тази идея, като
Нашата подкрепа ще се изрази не само в това да предоставим една хубава зала, в която те да се чувстват уютно и да посрещат всички тези любопитни и будни умове, които се надявам да тръгнат след тях и наистина да ги поведат по пътя на дълбокото знание, на дълбоките технологии и така нататък. Но те тук и всички вие, които сте тук, ще имат възможността да комуникират с наистина успели хора, както от страна на академичната общност, на изследователите, така и на изключително успешни предприемачи, които вече на територията на София Тех Парк са толкова много. Така че ресурсите са налични. Суперкомпютъра с предстоящо развитие в фабрика за изкуствен интелект в партньорство с Insight, едно от най-големите постижения, което България в областта на научните изследвания и новите технологии успя през последните години да направи. Така че за всички млади и не толкова млади, надявам се София Тех Парк наистина да бъде място, на което да се чувстват вдъхновени. Благодаря ви и ви желая успех. Много благодарим и ние. Благодаря. Също така искаме да благодарим и на другия ни стратегически партньор Lights Ventures, без които и цялото нещо пак нямаше да бъде възможно. Също искаме да благодарим и специално поканим. И да поканим тук при нас отпред Мариана Филипова, която е част от екипа на STEM Academy и Advanced Flight Technologies. Без нея и без нейната експертиза в сферата на квантовите технологии, как се прави едно събитие за квантови технологии по правилен начин, нямаше днес да имаме тези лекции трите, които ще ги видите. Благодаря много за суперлативите. За нас е удоволствие да бъдем ваши партньори по организацията на събитието. Ще кажа няколко думи за себе си, за тези, които не ме познават. Аз съм управител на STEM Academy, което всъщност е инициативата, първата в света с обучение по квантови теми, програми и предмети в училищна възраст с международна диплома. Също така съм част от международния екип, който разработва училищни програми и уроци за средношколци в Германия и част от международната мрежа по квантови и космически технологии в Великобритания. Голямата инициатива на Q-World, може би най-известната и мащабна в света, която обучава на квантови компютри, квантово програмиране, има над 50 звена по света и в България също имаме такова, което ръководя аз. И по стечение на обстоятелствата, но не и случайно, разбира се срещнахме с Дари и с Калоян, в тази инициатива, която сме обмисляли и сме подготвили преди да се срещнем по-отделно и обединявайки сили, всъщност ние успяваме да стигнем до това събитие, което се надяваме да е началото на вече българска квантова технологична общност и да си имаме и ние такова комюнити, където има навсякъде. Благодаря ви, момчета, за това и на всички вас, с които се надявам после да се запознаем, за да можем да вървим напред, защото случайни срещи няма и днешната не е случайна. Благодаря. Искаме да благодарим и на Центъра по квантови технологии към Софийския университет, на Техническия университет и не на последно място на нашето училище, което ни научи на супер много неща. Да, нямаше да може да организираме нещо такова без тяхната подкрепа през годините. Моля пак за аплодисменти. А сега да не ви губа времето, само последно нещо. Както видяхте, общността ще се движи в платформата УМА, където всеки един месец ще се организира ново събитие, ще може по много лесен начин да се регистрирате, да следите. По имейл ще ви изпращаме в социалните мрежи, навсякъде, така че надявам се да ви видим и на следващите ни събития. И да не ви губа повече от времето, сега е време за първата ни лекция. Тя ще бъде на Дари, той ще ви разкаже сега малко повече за нея.